Здравейте и добре дошли в нашето обяснително видео «Защита на данните, поверителност и идентичност в медии, задвижвани от изкуствен интелект», част от съфинансирания по програма Erasmus Plus проект «Дълбоки технологии за творческо доверие». В това видео ще научите какво всъщност означава GDPR на практика за преподаватели, използващи AI инструменти, къде се крият реалните рискове за данните и как да изградите навици, съобразени с съгласието, които защитават вашите ученици, вашата институция и самите вас. Нека бъдем конкретни относно това какво означава GDPR за преподавателите, които работят с изкуствен интелект, защото правната реалност е по-непосредствена, отколкото много хора осъзнават. Съгласно европейското законодателство за защита на данните, биометричните данни, гласовите записи, изображенията на лица, пръстовите отпечатъци и поведенческите модели се класифицират като специална категория данни. Използването им изисква изрично, информирано и конкретно съгласие. Непредполагаемо съгласие, непроменливи условия за ползване, изрично съгласие, документирано. Какво означава това в ежедневието? Ако запишете гласа на ученик в клас и след това качите този запис в AI инструмент за транскрипция или анализ без неговото ясно съгласие, вие нарушавате GDPR. Ако снимате ученици и използвате тези изображения в AI инструмент, проблемът е същият. Това не са изключителни случаи, а често срещани практики, които много преподаватели все още не са разгледали внимателно. Конкретен съвет. Преди да въведете какъвто и да е AI инструмент във вашето преподаване, задайте си 3 въпроса. Първо, какви данни събира този инструмент? Второ, къде се съхраняват тези данни и кой има достъп до тях? Трето, има ли споразумение за обработка на данни, съвместимо с GDPR, с доставчика? Ако не можете да отговорите и на 3 въпроса, инструментът не е готов за използване във вашата класна стая. Правата на идентичност отиват по-далеч от просто спазване на закона. Всеки човек има право да контролира как неговият глас и образ се появяват в съдържание, генерирано от изкуствен интелект. Само защото нещо е технически позволено, не означава, че е етично правилно. Като преподаватели, ние даваме пример за професионални стандарти, а това включва и начина, по който боравим с личните данни на хората. Един често срещан мит, който трябва да бъде опроверган директно, щом е онлайн, значи е публично, не е валидна правна позиция в ЕШРЕС. Публичната достъпност не означава съгласие за обработка от изкуствен интелект. Точка. Ето една учебна дейност, която прави тези принципи конкретни и наистина ангажиращи. В работилница с казус за клониране на глас, представете на учениците реалистичен сценарий. Клониран глас на известен преподавател се появява в синтетично видео, което циркулира в социалните мрежи. Човекът никога не е давал съгласие. Какво се случва след това? Разделете класа на 3 групи за едновременен анализ. Първата група работи по правния аспект. Кои членове на GDPR се прилагат? Кои права са нарушени? Какви са правните средства за защита? Втората група разглежда етичната перспектива. Освен какво е законно, кое е правилно. Каква вреда е нанесена и на кого. Третата група разглежда въпроса на институционално ниво. Какви политики е трябвало да бъдат въведени. Какъв трябва да бъде отговорът на институцията в момента. След като всяка група представи, преминете към приложната част. Заедно студентите изготвят протокол за съгласие, съобразен с GDPR, за фиктивен модул по медийно производство. Те уточняват какви данни могат да се събират, от кого, за каква цел, колко дълго се съхраняват и при какви условия се изтриват. Конкретен съвет за преподаватели. Използвайте това упражнение по изготвяне на протокол, за да направите одит на собствената си практика заедно с студентите. Какви данни събирате в момента? Всяко събиране на данни ли е законосъобразно, необходимо и прозрачно? Какво бихте променили тази седмица? Даването, например, с честна самооценка тук е много силно. Основен извод – защитата на данните в образованието, задвижвано от изкуствен интелект, не е просто отметка за съответствие, а форма на грижа. Доказателство, че приемате правата на студентите си сериозно, както като професионалисти, така и като хора. Практическо действие за тази седмица – определете един AI инструмент, който в момента използвате в преподаването. Потърсете неговата политика за данни. Проверете дали има споразумение за обработка на данни съгласно GDPR. Ако не можете лесно да намерите тази информация, това е първият ви сигнал, че нещо трябва да се промени. Когато защитаваме данните на студентите стриктно, не ограничаваме творческите възможности, изграждаме доверието, което прави образованието богато на технологии, устойчиво в дългосрочен план. Благодаря ви за вниманието.